ЧЕЗ Електро България бе отличена в конкурса B2B Media Awards 2020 за кампанията си «Заедно можем повече», която се провежда в партньорство с Надежда и Домове за децата. Дружеството спечели второ място в категория «Социален проект» на годишните награди на B2B Media. Инициативата тази година отличава представители на бизнеса в България, реализирали най-успешните, устойчиви и иновативни програми, както и социално отговорни кампании в отговор на кризата COVID-19. На официална церемония, проведена на 2 юли 2020 година в град София, бяха наградени призьори от различни сектори с иновативни, креативни и социално отговорни проекти и постижения в общо 31 категории. Соня Мурджева, менеджер корпоративно планиране в ЧЕЗ Електро България, получи наградата за дружеството от Стоян Стоянов, основател и PR директор на комуникационна агенция ProWay, специализирана в публичните и бизнес комуникации. Кампанията «Заедно можем всичко» стартира през месец юни. Целта е подпомагането на уязвими семейства с деца за преодоляване на негативните последствия на пандемията от коронавирус и прилагането на мерки за ограничаването й. Партньорите ЧЕЗ България и Надежда и Домове за децата обединиха усилия, като в рамките на кампанията ЧЕЗ пое заплащането на сметките за ток до края на 2020 година на социално слаби семейства, чието състояние се е влошило още повече в резултат на пандемията. Част от съвместната инициатива е и подмяната на стари електроуреди с нови. До момента че се подкрепила с 1 милион лева над 120 обществено полезни инициативи, свързани с подпомагане на местните общности, образованието и развитието на младите хора, опазването и грижата за околната среда и енергийната ефективност.